Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Need for Speed Payback. Започваме с първото състезание, което е драк. И да позагреем на правата само. Така, готови ли сте? 3, 2, 1. Перфект старт! Човек да не повярва. Нитро. Ууу, демит! Скъсахте, брат! Изи пизи, 260 вдигнах. Чакай, той има още! Опа, early shift. Какво направих, бе? Мислих, че това е финиша. Ужас, какъв провал само. Опала, втора победа! И готово, направихме и третата победа. Евента е минат. Без тайма ми е 22 секунди. Сега да видим какво ще ми се падне от картичките. Jump, Gearbox. Ами, слагаме! Сега ще сменим малко състезанията, като ще преминем към Escape-а. И... Рамирес, хело! Този пич вече се отчая от мен. За жалост, колата ми е малко под препоръчителното ниво, но все пак се надявам да се справя. Хайде! Само за време ли ще бъде? Ох, надявам се, защото и ако има полиция ще бъде лошо. Пепел ми на тъпия език! О, не! Пич, подготви се за дълго пътуване! И интересно... Леле! Къде минавам? Ай, пич, тук няма място за тебе, разкарай се! Чакай, това не е полиция! Това са някакви други? Нямам идея. Каза дупка! Добре. Вярвам, че ще се справим. Ти да се отложите. Ей, мразя ви. Газ! Стой, стой! И не ми се получи плана! А, близо сме, наистина. Уау, това беше кратко. А един от последните евенти. Оле-ле! Стой, стой! Защо не мога да мина през тези, бе? Тук сме, пич! О, деми, ти имаме още! Сега май... Опа! А, може ли да мъкнете? Вибрира ми, когато говорите. Леле, сяпай, полиция вече! Разкарай се, стълб! Полиция, лоши! Какво следва? Освен Доналд Тръмп да ме атакува. Добре, ще се справим. Опа, или не. Опа, ей! Дано си пречите взаимно, дано. Ще карам на срещното. Това е малко рисково, хем за мен, хем за тях. Оп, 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 оп. А, така, един се забави там. Барикада! Разкарай се, бе! Полицията удари полицейската. О! Добре, това не се получи много добре, но го направих. Така. Бе... Я ми се разкарай от тука. Бабай, ма френд! Оле, на там сме! Това го видях в последния момент. Колко? 4 км? Оле, ле! Разкарай се, господин гаден полицай. Колко 30 секунди имам? Къде си имаше чекпоинт? Нещо не го виждам. Това не ми хареса. Не, гледай как да ме бутна! 30 секунди! Заобграден съм. Колко хубаво. А, подавайте, ма така. Чакай. Този го отписахме. С Бого, моя любов. Ех, пак ли се появи такъв черен, бе?
Един километър. А, тук вече е изи. Оу! Убиваме полицията. Накрая няма да останат полицаи, знаете ли. Хайде бе, хванете ме ако можете с 280. Кво да не се отказахте, а? Ха-ха, отказаха се. Супер. Еми, ричнахме поинта. Макар и с по-бавна кола от препоръчителното, но... аз го мога. Надявам се да сте готови за дрифтинг, защото сега ще запалим гумите на нашето лото, че освен това съм си взел шапката за малко повече късмет. И да започваме. Нашата цел е 104 000 точки. Ами смятам, че ще ги направя. Все пак и миналият път успях. Защо да не ги направя и сега? Хайде, лотоше, да им покажем как се прави. Дори тук взех някакви 700 точки. Направих 18 000, а едва сега започвам. До края може би ще стана доста повече от 104 000. Оле-ле, мале! Упси дейси! И вече имаме 70 000. Без да се напрегна дори. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, на мен ми се зависят. Не знам, за вас изпустах правата! Ох, това заболя. Добре, че не е за време. Ами все пак направих точките. Тук леко изтървах завойчето, ама какво да се прави? Не мога да бъда перфектен. Оф, да видим, ще ги направи 200 поне. 130 за сега. Така като гледам, май няма да има много удобни завойчета за още дрифтинг. Е, това тук е финалното. И то е много малко обаче. Чакайте. Оп, така накосам. И... колко ги направих? 152 000. Ми, ако не се бях блъснал на този завой, можеше да ги направи малко повече. Но няма значение да си отворя картичката. Блок спирачки, окей. Няма да ги слагам. Пращаме в гаража. Това е предпоследният евент за дрифтове, така че ще се постарая максимално. Надявам се да не го направя без грешка. Но проблемът е, че теренът е непознат. Не съм играл до сега в тази част на картата, така че... няма да бъде кой знае колко лесничко. Опитвам си тук да събера някакви точки. Така. Започвам с 17 000. Алелуя. Така, допълваме с 10, вече имаме 50 000. Уху! Еми, то почти хитнахме таргет скоро. Какво да кажа? Аз съм минал много мъничко. Скокче! Уу! Опа! Тук е интересен завой. Малко нитро ми трябва. Така, еми, вижте, аз почти ги направих. Дали ще успея да направя двойно на това? Така като гледам обаче картата, нещо не обещава. О-оу. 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 Тук имаме едно кръгче. Еле! Твърде много задържах и не ми се получи. Трябваше да вляза с по-голяма скорост. Оле, ле, ама какъв е този терен, бе? What? То колата се парзаля. Няма що. Баси ганото. Това ако беше на асфалт, ще бъде много по-лесно. Ей, провали ми дрифта, бе. Тук нямам скорост. Добре, сега ще засилим. Колко имам? 1 км. Няма да успея да ги давам на. За жалост. Няма къде, то е само права. Е, все ще има някъде завойче до края. Ето този. И ето този. Няма що. Ей, един завой няма като хората. И...
финиш лайн. Важното е, че си минах ивента, но много ме яд за това място, защо не беше с асфалт. Не си прецених скоростта, помислих, че и там асфалт и съответно ще се наложи да намаля мъничко, за да го направя напълно 360, ама уви не е било така. Заменяме го и нашото лото ще дигна още левели, освен това ми остава само един евент от дрифтинга, което ще бъде финалната битка, освен това имам и това дето е... Лад, какво стана са? Так, както казвах, имам още един евент за онова за времето и... В момента почнах нещо, което не знам изобщо какво е. Май е финалната битка. Ми добре, да видим. Надявам се да се справя. Уау. Какъв беше този гаден завой? Тук трябва малко да намаля. И дрифт тайм! Уху! Така. Тук изна нагорно, така че трябва да увеличим малко скоростта. Трябва да се възползвам от и най-малкото завойче. А така, да им покажем как се прави. Ехе, хитнахме таргет скоро. Изи пизи. Така. Ако това нещо е финалното състезание, то... Той е може би най-лесното, като гледам. Толкова ли съм добър или просто си е лесно? По-скоро май е лесно. Ами я дайте и тук да направя едно дрифче така. И ето го и финишът. Бум! 111 000, event complete. Well done, и... Това ли беше последният дрифт рейс? Сега ще разберем. Така. Ам това няма да го заменям. Чакай бе. Дай ми го в такова. Не. Това беше предпоследното. Явно са били две. Или не знам какво стана. Но имаме едно последно и... От това за времето, дето е ескейпа, имаме още едно последно финално. Така че следващият път ще станете свидетели на два финала. А пък, кое ми остана? А, драг рейсовете, там имам още няколко, но те нямат значение, ще ги направим и тях. Та надявам се този клип да ви харесал, ако е така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сипите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и дори че гледахте. Бай-бай!